33-годишен естонец и 29-годишна шуменка са задържани за наркотици след операция на Главна дирекция Национална полиция, Столичната и областните дирекции на МВР в Шумен и Русе. Акцията е проведена на 28 януари. Първоначално шуменските полицаи задържали жената. Тя е известна на органите на реда с регистрации за кражби и за наркотици. У нея са намерени и иззети 32 грама дизайнерска дрога. Малко по-късно в столицата е арестуван 33-годишният естонец, предоставил наркотиците на шуменката. Мъжът пребивавал у нас без адресна регистрация и притежавал литовски паспорт. Той е известен на органите на МВР за разпространение на наркотици. В хода на разследването е установено, че е съпричастен към досъдебно производство за разпространение на дрога в Русе и региона. В жилището му в София са намерени и иззети над килограм и 200 грама дизайнерска дрога, около 10 000 лева в различни валути, две електронни везни и други вещи, свързани с престъпната му дейност. Окръжните прокуратури в Шумен и в Русе са привлекли двамата като обвиняеми. Мъжът е в ареста с постоянна мярка за задържане. Работата по случая продължава.